Здравейте, Ютуб и добре дошли отново в аквариума. В днешният епизод ще ви разкажа за неонките. Като тези рибки, като големина, стават едва до 4 см. Като минимален аквариум за тях е 40 литра, тъй като те живеят на стада или, както се казва, на пасажи. Трябва да имате поне 5-6 рибки от тях. А ако искате да имате подсветен нюанс, си вземете около 10-15 рибки. Те са изключително лесни за отглеждане, защото са изключително спокойни риби, не гонят останалите рибки в аквариума, не гризат растенията и също така не ровят по дъното, ако имате пясък или грунт. По принцип, неоновите рибки нямат изразен полов диморфизъм, но сега ще ви подскажа как най-лесно можете да разберете какъв пол са вашите рибки. На пръв поглед на тази снимка тук можете да видите, че двете рибки си приличат адски много. Но когато се загледате обаче, на долната снимка е мъжката, като тя е доста по-тънка от женската, като женските са по-заоблени. Неонките са съядни рибки, така че вие можете да изберете дали да давате гранули, люспи или замразена храна. Неонките живеят на температура от 22 до 26 градуса, като за да я поддържате такава ще ви трябва нагревател. А, вече съм казал в предните видеа, смятате си по ват на литър и така ще прецените от какъв нагревател имате нужда. Ще ви трябва и помпа за въздух, разбира се, като си пресмятате вашият литраж на аквариума по 3, като така ще разберете от колко литри в час като помпа ще имате нужда. Във водата е добре да поставите от препарат, който да убие тежките метали и хорта и отделен препарат разбира се за добавяне на полезна бактерия. Благодаря ви много за гледането и до следващия път!